него в края на шампионата. ЦСКА да покаже, че е готов да стане шампион. Лудогорец да покаже, че е готов да защити своята титла. Начало на срещата. На свидетелство на двобоя. Първата топка е за ЦСКА. При асистенцията за Лазар Туфекчич в миналия кръг, когато Хайнц от крилото даде впечатляващо подаване за Туфекчич. Хубав изстрел от Иван Йорданов. Първо спасяване от Достава Босато. Той в началото на третата минута. А двата отбора показват, че са тук да играят добър футбол и да победят убедително своя съперник, да докажат, че са по-лаки. Иро Досподов с външен фаул за Сон. Тек Петей. Двете крила на Лудогорец събрани на едно място. Добра възможност за родите. Тек Петей стреля. Спасяване на Босато. В каквото и състояние да е бразилеца, намесата му беше впечатляваща. Удар по тревата от отбора на Тек Петей. Диагонален изстрел с левия крак. Тек Петей може да стреля и с десни, и с левия. Топката е много трудна за вратар да бъде извадена с ръце. Особено висок вратар, какъвто е Босато. Но бразилеца се справи и още един корнер за Орлите. Това се казва е само точка от последните 4 шампионатни двубоя с шампионите. Кирил Десполов центрира. Хубаво подаване! 1-0 за Лудогорец! Руан Круз се разписва в 8-та минута от двубоя. Феноменална асистенция на Кирил Десполов. Поредното страхотно центриране от капитана на Орлите и бившият футболист на ЦСКА. Разписва вратата на Густаво Босато, който този път нямаше какво да направи. От чиста позиция изкача футболиста с номер 99, така че трудно бихме могли да говорим за факта, който евентуално да елиминира попадението. А от последното повторение изглежда, че Мено Кох е човек, който изостава, за да покрие Руан Круз. И вместо между нападателя и топката, Мено Кох е зад гърба на футболиста в зелено, който много прецизно, много внимателно и много целеустремено насочи топката в долния десен ъгъл на Босато. 1-0 за Лудогорец. Сон. Чудесно подаване за Клод Гонсалвеш. Той с още един допълнителен пас. Важна изява от Християн Петров. Заради такива съвление на Орлите и на български футбол, две от тях бяха поражения. Бран Кордова с глава. Бран Кордова. Статистически това е удар. Леко разминаване между съдиите. Отсъден е аут. Лудогорец губи топката в опасна зона на Зон. Хайнц. Норвежец стреля в близкия ъгъл. Много правилно погледа нарушението на нидерландския капитан на ЦСКА. Бързо подновяване от Лудогорец. Може би чиста позиция от Тек Петей. Пас за Кирил Десполов. Много тежко решение, което ще трябва да взима съдята. Има засада на Тек Петей. Но да видим, защото ако няма, ще се отваря доста работа за Драгомир Даганов. Още повече, че тук никакво решение няма как да бъде взето от Никола Попов. Да, в засада е Тек Петей. Разминава му си на Драгомир Драганов и на Никола Попов. И Руан Круз отгорец не обръща атаката и продължава да напада от дясно. Фон Витри. Иван Йорданов с левия крак рикошет, който отново се превръща в добра изява от Бранко. Топка, която отива в краката на Фон Витри. Той стреля 2-0 за Лудогорец. За сега казваме, че това е трети гол на Асмах Фон Витри от началото на сезона в FBET Лига. Разбира се, големият въпрос е, беше ли първоначалният му удар точен, защото рикошет със сигурност има. Но гледайки радостта на Асмах Фон Витри, той няма никакви претенции дали гол ще бъде записан на него или не. А е факт, че той е записан като 2-0 за Лудогорец. В 33-та минута идва попадението. Абсолютно умишлено Иван Йорданов остави топката. По принцип в модерния футбол почти всяко статично положение би трябвало да бъде заучено, но това сигурно се изглежда като такова. Удара може да не беше точен. И ако не е точен, то автоголът се емисля няма. ЦСКА блокира няколко удара, но този следствие на рикошет се превръща в попадение. Даване, той е към Руан Круз. Тек Петей продължава за Сон. Сон със центриране, което рикошира. Удар с глава на Круз. Още една възможност за Десполов. Спасяване на Босато. Лудогорец вече има над 10 удара от началото на матча. Това е следствие. Босато този път може би със следствие на силни удар на Кирил Десполов. Две спасявания от Босато. От гърдите беше ударен Босато.
изненадващо или не, логично или не, Босато не е пропускал минута от началото на сезона. Очевидно тъй единствен Стоян Петров. Изстрел от Матиас Файтон, безпроблемен за Симон Слуга, но това трябва да е първи точен изстрел за ЦСКА. Въпросът е, че този изстрел е точен, но е в път по-безопасен решение, което е в преимущество на повечето игрови минути. Десподов, 1-1 с Босато. Десподов отново оцелва Густаво Босато, който пада на тревата. Страшно много проблеми за Густаво Босато, физически и футболни. Босато се почувства зле още на загрявката. Спомняте си какво стана вероятно след удара на Иван Йорданов, който Босато изби тогава с ръце. Допълнително след това два пъти ударен с сила от Кирил Десподов в гърдите. Да, естествено капитана на Лудогорец тук би могъл да стреля по-добре. Може би една идея по-напред трябваше да бъде топката за Десподов след първото докосване, но не беше толкова лесна за овладяване тази топка. Десподов е на скорост. Фон Витри центрира. Руан Крус има ли игра с ръка на Бран Кордоба? Удара отиваше към вратата. Иван Торичев може би беше в това въздушно единоборство. Трудно е да преценим в главата или в ръката удари топката Иван Торицов. Отново. Ръцете на Торицов са дигнати във въздуха. Никола Попов ще разглежда ситуацията самостоятелно в много голям процент от случаите. Това довежда до промяна на съдийство. Явно Драгомир Драганов смята, че това е дуспа, но ще се съгласи ли Никола Попов? И съответно ще даде ли картон на Иван Торицов? Дуспа за Лудогорец. Разправи между Бърнар Текпете и Густаво Босато, което означава, че картоните могат да бъдат и повече от евентуалния за Иван Торицов. Намесва се половината от Лудогорец и половината от ЦСКА в разправията, така че абсолютно невъзможно е в случая Никола Попов да види точно какво е направил всеки от играчите, кой точно заслужава картон. И може би сте проследили вчера ситуацията между Хебър и Ботев Пловдив на стадион Георги Бенковски. При всички положения картони ще има. Очевидно за Босато, вероятно за Текпетей. Точно така, това е до момента и дали ще има и за Иван Торицов. Клод Гонсалвеш очевидно се опита да предпази точката за изпълнение на дуспа. Може би Густаво Босато по-рано е подходил към нея, преди да видим крайната фаза от, или по-скоро дори началната фаза от техния спор. Иначе доста достатлив би бил Клод Гонсалвеш. Пазейки дуспа. Десподов също бившия си отбор. Десподов в преследване на още едно падение този сезон. Кирил Десподов 3-0 за Лудогорец. И жест от Кирил Десподов към Густаво Босато. Бразилецът беше с гръб. За щастие на червените не видя ситуацията, но това не пречи на други хора да я видят. И поредните разправи между Бърнар Текпете и играчи на ЦСКА. Това, което е най-важното в конкретния епизод от двубоя, е, че Десподов стреля в противоположния ъгъл на този, който Густаво Босато избра. И ето тук Босато е с гръб. Не вижда какво прави Кирил Десподов, но и Десподов това му каза: не можеш да ме видиш. Това би следвало да означава този жест. Това е връждата между ЦСКА и Лудогорец. Тя е емоционална, тя е бурна, тя е гореща. Интересно, защото съвсем скоро вървяха спекулации, че Лазар Туфекчич ще разтрогва с ЦСКА.
и няма да играе повече за армейците. Той игра с Слави и вкара гол. Дюкенс на зона отстъпва в позиция на Майкъл Естрада. Само че ВАР ще преразглежда ситуацията и ако това е умишлен удар с лакът на Сонко Сумберг, ще видят ли съдиите червен картон. Така, Никола Попов не свири дуспа, после беше присъдена такава. Сега Никола Попов не свири червен картон на Сонко Сумберг. Но такъв ще има. Сонко Сумберг е изгонен. Вкара ли е гол в Казахстан срещу Астана Сонко Сумберг. Удари с лакът според съдийската бригада. Абсолютно умишлено Дюкенс на зон. С дясната ръка, ето тук отиграва топката. Това не изглежда като чак толкова естествено движение от Сумберг. Показва не са Яко Петровски. Напредва към полето на съперника. Изключително свободен от ляво е Спас Делев. Шанс за Спас Делев. Ще бъде ли това 4 на 0? Удара беше блокиран от Иван Йорданов. Удари и Иван Йорданов греда. Не изглежда да имаше засада на Иван Йорданов. Искаше с много мощ да вкара във вратата на Густаво Босато, който повъзстанови двата отбора. Се изправят в реванш от третия квалификационен кръг на Лига Европа. Удогорец с ранен гол, Удогорец с късен гол в първото по време и с ранен през втората част. Равносметката е 3 на 0 за Орлите срещу ЦСКА.